Всички да си държат клюновете, защото ще ви покажа истинска смелост! О, да! Ричард, връбчето, което беше отгледано от щъркели, се завръща. Днес е денят! Ще докажа, че съм достоен да предвождам ятото по пътя към дома. Да! Здрасти, тате! Какво става? Но дали е готов да предвожда ятото? Съветът на ятото постигна споразумение. Ричард! Да! Трябва да бъде дисквалифициран. Не е честно! Не ми е притрябвало ято. Пригответе се за ново приключение. Вижте това място! Не съм виждал нищо подобно. Здрасти! Вие кои сте? Ние сме бандата. О-о. Вие ще ми донесете големия диамант утре, преди сянката на кулата да е докоснала шатрата. Това кога е? Точно преди залез. Ще ми разкажеш ли за този диамант? Да, ще ти покажа, ако не изоставаш. Това не е твоя територия. Ще победим за Мано. Аз ще ви помогна. Не! Спрете! Последният ни шанс. Време е за битка. Вземи диаманта, Кръчко! Страхотен отбор сме. Едно сърце, една душа. Щъркелчето Ричард 2. О-о. Скоро в кината от Профилмс.